100 милиона изтичат от здравната каса, защото едно и също лекарство за онкологично заболяване струва между 60 лева в една болница и 1600 в друга. Депутатите в здравна комисия в бърз порядък се опитаха да регулират нещата и приеха механизъм за плащане на медикаментите. Дали скандалното изтичане на пари от държавата ще спре? Има ли риск за доставките на медикаменти? За това ще говорим следващите минути. В студиото вече е Евгения Александрова, председател на Асоциацията на пациентите с онкологични заболявания и приятели, а на пряката ни линия от парламента е професор Андрей Чорбанов, депутат от Има такъв народ и член на здравната комисия. Само да кажем, че текстовете трябва днес да бъдат гласувани в пленарна зала. Да започнем с вас, госпожо Александрова. Приетият механизъм ще спре ли спекулата с онколекарства? Не мога да кажа. Ние не разбираме от бизнес, не разбираме от това как работи една система, в която решетките и дупките са направени, за да могат хора, участващи в нея, да се облагодетелстват. Веднага искам да кажа, че интерес не е мръсна дума, но подобни неща се случват и това не е за първи път, просто излизат сега на бял свят, защото, по мое лично мнение, по една единствена причина. Там, където няма държавност, избояват и личните интереси. Но тук не става въпрос за нищо незаконно. Законно всъщност фирмите са продавали на болниците едно лекарство за 60 лева, на друга за 1600. Очевидно има пропуск, който позволява това да се случва и самото решение, което са намерили вчера депутатите по спешност, говори, че е можело да бъдат нещата поставени по друг начин. Ние имаме една така наше веро в организацията и винаги сме го твърдяли, че когато лекари, пациенти и държава имаме едни и същи цели, искаме едно и също, не е трудно да се намери баланса в системата, която да осигури това, от което пациента се нуждае. Сега имаме готовност да включим и професор Андрей Чорбанов, за да разберем всъщност какво конкретно беше прието, какво ще представлява този механизъм и същият въпрос. Ще спре ли спекулата с онколекарства? Добро утро от парламента. До мен сега е професор Чорбанов, член на здравната комисия от Има такъв народ. Добро утро, професор Чорбанов. Вчера се събрахте на здравна комисия, за да приемете спешен механизъм, с който да бъдат регулирани тези цени. Защо се оказва, че здравната каса е плащала за онколекарствата различно? Какъв е този механизъм и ще успее ли той да регулира нещата? Днес се очаква да бъде прието това и в пленарната зала. Добро утро. Да, наистина, вчера управляващите приеха този нов механизъм. Старият, разбира се, също беше порочен, при който даваше възможност да се купуват лекарства на невероятно високи цени. Само че зад благовидната фасада на новият механизъм стои една възможност, която ще бъде узаконена днес в зала, въпреки нашите протести, да бъде отново изкривен пазара или реалните цени на лекарствата. Тоест той не работи ли? Какъв е този механизъм? Нови механизъм ще бъде така, че да се взимат осреднени стойности на цените на лекарствата и на база това, което болниците са заплащали. Само че методиката, с която ще бъдат направени, е неясна, тя още не е направена, тя ще бъде включена в наредба, така че законът отваря една рамка, която дава възможност отново да се използва изкривен механизъм или по най-прост начин казано, ако се премахнат, както казаха вчера на комисия, най-високата и най-ниска стойност на лекарствата, оставащите, които ще бъдат в рамката за осредняване, могат да бъдат много високи. Тоест отново има пътечки за спекула. Разбира се, след като е махната най-ниската цена, а това е най-вероятно реалната цена, на която се купува лекарствата, останалите могат да бъдат безкрайно завишени. Нещо повече, не се отчита абсолютната тежест на всяка една цена. Ще го кажа така, ако 50 болници се купували на тази най-ниска цена, която обаче е извън кривата, в която ще се бъде разглеждана, те биват премахнати и ще остане цената на 10 болници, които се купували, да кажем, на 10 пъти по-голяма цена. Добре, тогава, професор Чорбанов, не се ли прави нещо регулирано? Опитваме се да го регулираме, обаче не съвсем. И какво според вас беше правилното решение в случая? Да, прави се нещо, което явно няма да работи. Правилното решение може да бъде в две насоки. Едната насока е да бъде централен търг, държавата да го направи. Обществена поръчка, въпреки че знаем, че последните години това беше постоянно обжалвано от големите вносители, но един добре професионално направен обществен търг ще реши този проблем. И второто решение, което изглежда малко екзотично, пък работи в цял свят, това е да имаме повече от една здравна каса.
Тук обаче при нас решенията в сектор здравеопазване много трудно се вземат. Да, така е. Явно са кръстосани страшно много интереси, било корпоративни, било чисто личности, така че това, което в момента се предлага, при всички случаи няма да направи така, че пациентите или в качеството на здравната каса да плащат най-добрата цена. Благодаря ви много за този коментар. Предстои да видим как ще се развие днес ситуацията и в пленарната зала. Благодаря ти, Камелия Колева от парламента. Продължаваме разговора с Евгения Александрова. Чухме, дори членовете на Здравна комисия виждат пробойните в това. Сега верно, че професор Чорбанов е представител на опозицията и е нормално да атакува решенията на управляващите, но пък когато става въпрос за онколекарства, не би трябвало да има такова поляризиране. Но смятате ли, че в новият механизъм има проблем? Пак ще отговоря с не мога да кажа, защото не е наша работа ние да разбираме от пазарни механизми. Смятам, че на пазара за лекарства въобще и на здравеопазването като пазар трябва да се гледа много внимателно. И там пазарните механизми, валидни въобще за икономическите взаимоотношения, да са така прецизирани, че да няма ощетяващи крайния получател, т.е. пациента. Ние си спомняме времената, в които изобщо нямахме достъп до лекарства. Дори с вас сме го обсъждали много пъти. Дори съм ви молила в личен план да ми помогнете за това. Случвало се. Слава Богу, сега имаме едни чудесни условия, в които добре обучените лекари могат да прилагат наистина качествена медицина, адекватна като възможности на тази, която се предлага в цяла съвременна Европа и въобще в съвременния свят. Но ето, че остава едно кълбо от проблеми, което никога не се разплита и което чисто психологически влияе на пациента ужасно. Хората не могат да преценят позитивите за това, че държавата в последните години е инвестирала толкова много, за да се осигури тяхната грижа, при положение, че ето научаваме за това, че се разходва една огромна сума от пари, тези пари не влизат в интереса на пациента, а някъде другаде. И в същото време държавата не може да намери еднозначно решение да плаща, примерно, прецизната диагностика. Ние пак вървиме стъпки след съвременната медицина. И тези 100 милиона, които са изтекли по джобовете на търговците на лекарства, не ми се мисли къде още може би, могат да отидат спокойно за профилактика, това, което се борите вие от години. Категорично. Стана ясно съвсем наскоро, че по отношение на скрининговите програми, на това, което трябва да стане държавна политика за профилактика, да не зависи от моето и вашето разбиране за това да отида ли или не на преглед, България е една от малкото държави, която не е кандидатствала по големите европейски програми за финансиране за скрининг, което за мен означаваше вероятно са заделени пари от държавния бюджет. А виждаме какво се случва с държавния бюджет. Знаете ли, всяка капка разочарование, когато човек има рак в живота си, на гърба си, в семейството си, може да прелее капката на съпротивителните му сили. И колкото и да инвестира държавата в грижата за нашите болни, те никога няма да се чувстват максимално защитени, докато избояват подобни неща. Пак ще кажа, политиките свързани с рака трябва да са много ясни, трябва да са добре балансирани с интереса на всички, защото интерес не е мръсна дума. Всеки, който допринася за това да има съвременна политика, съвременна медицинска помощ, би трябвало да бъде задоволен. А какво наблюдаваме в обществото? Когато се случи подобно нещо, хората разчитат на благотворителност. Държавата разчита на благотворителност. На частни дарителски кампании, на които да не цитирам известни национални събития. За кувьози, които са на смешни пари. Събираме капачки, извинявайте, 21 век. Просто изумена съм. Ако се върне централизирания търг на лекарства и той да бъде задължителен и за частните, и за държавните болници, това добре ли е? Защото такава е идеята. С риск да се произнеса като не експерт. Аз помня времето на централизираните търгове и тогава имаше страшно много пък съпротиви, колко това ограничава, колко не знам какво. Но вероятно в тази ситуация, която тя беше следствие на това да се махнат централизираните търгове, изведнъж се разсея този процес на много нива и се оказа, че дупките в решетката стават все повече. Така че може би
е разумно решение. Тук трябва да се произнесат експертите, които разбират от икономически процеси и да не забравят, че става дума за лекарства, които спасяват живот. На хора, които изживяват такъв стрес и на техните близки. Самата диагноза съсипва всичко около себе си. Знаете, ние 20 години вече се борим да се промени тази обществена реакция. Хората да станат малко по, как да кажа, да приемат с разбиране, че тази диагноза има своето лечение. Правихме всичко възможно да има достъп до модерно лечение. Все още тази диагноза има своя лош ореол и то е заради подобни неща. Ако сега съберем 5 пациента и ги попитаме, чувстват ли се сигурни така в това, което се прави за тях, сигурна съм, че 3 от тях ще кажат не. Недоверието към системата играе много лоша шега, както на системата, така и на този, който я ползва. Да не говорим за онези, които работят в нея, защото те са между чука и наковалнята. Така че е крайно време да се, да се стесни, фокусира, изработи ясна, не променяща се с всяко правителство политика, свързана с здравеопазването, в конкретика свързана с рак. Много ви благодаря. Така приключваме. Евгения Александрова, председател на Асоциацията на пациентите с онкологични заболявания и приятели от 20 години. От 20 години. Благодаря. Следват новини.